окончателния вид на БМВ-то след измиване с вода от фертан, подсушаване и подготовка на автомобила за третиране с вакса. Виждате състоянието на колата преди третирането с вакса. Ето така трябва да изглежда. Един от трите участъка, които са открити с компрометация на оригинално заводския защитен слой, който е изчистен с сухото бластиране, открит е в целия си фронт и е третиран с фертан. Това е второто място, в което се открива, в което е компрометирана оригинално заводската хидроизолация, която също е третирана неколкократно с фертан и е била измита обилно с вода.